Здравейте, приятели! Аз съм Bulgarian Magic Tricker и сега ще ви покажа един фокус с карти и пластик. Така, ще извадя картите от кутийката и ще помоля зрител да си избере карта. Примерно, ето тази. Ето, Валекаро. Ще оставя тук и ще направя трикът заедно с инструкциите. Ще помоля зрителят да сложи картата си отгоре на цветето. И така, вие може да направите всякакви фалшиви разбърквания. Но накрая трябва картата на зрителя да е най-отгоре. И така. Вие казвате на зрителят, че ще вземете най-горната карта. А всъщност вие взимате двете най-горни карти. Ето така. Обръщате. И вече взимате така картите и ги показвате към зрителя. Ето я тази и му казвате. Ето я тази първа карта. Ще я заровя в цветето. Но не трябва да му показвате картите, които вие гледате, защото той ще види неговата карта. И така. След това казвате, че ще сложите еластикът на картите. Но вие слагате еластикът само на всички карти, но без картата на зрителят. Ето така. И вече обръщате картите. И показвате на зрителят. И правите следното движение. Взимате половинката от картите, обръщате и затваряте като книга. И така, само ето така ще направя. Ще пусна картите и една карта ще излезе. И тази карта е Валекаро. Така, благодаря ви за гледането. Още веднъж ще напомня за томболата, за коментиралите на трика Черната овца, който е първия в моя канал. Ако коментирате там, на 9 юни на томболата, вашето име може да бъде изтеглено и победителят ще спечели Bicycle стандарт сини. Ето. Вижте. Оригинални. И така, още веднъж благодаря за гледането и до следващия път.